Здравейте! Искам да ви покажа една нова машинка, която съм си направил. Това е Lentil Schleif. Два метра шкурка дълга, по 50 мм широка. С над 60 км в час се върти шкурката. Една перфектна машинка за заобляне на детайли, за шлайфане, за заточване. Сега ще ви демонстрирам как работи. Общо взето това е. Масичка, която се регулира под ъгъл. Главата също се регулира за двете фита, която не променя дължината на шкурката. Уникална машинка. Успех на всички!